Искам с вас да говоря. Добре, слушам, казвайте, айде да мърдаме тази. Да, какво ме сенци? Да. 5 метра на линия на тази. Има корекции. 4, 6, 5. Ама бъди му са, няма да го намериш. Не е в Руса. Само 5 лева ли беше 6 лева, колко е 100? Ти познаваш ли? Да. Питай ги, всичко ги разпитай. 5 лева на линейен метър. Добре. 5 лева? Да. На линейен метър? Да. Добре. 1 метър вземаш 5 лева, разбираш? Да. За търлата имам и Търлата не е към нас, към общината. Да, ама понеже общината, малката община напратиха, но там ни казаха, че до 12 работят и после напратиха при вас. Търлата не е към нас. Къде е? Търлата е към Съюза на хотелиерите. Съюза на хотелиерите. Да. Ние не се разправяме с търлата. Къде мога да намерим тези? Добре, значи към кого да се обърнем за място, за... Добре, ти място къде се намира? По принцип искахме да вземем едно място, обаче проблема е, че Теодор каза чак в понеделник. Така. Може да измислим нещо по-раничко. Да, по-рано. Не може да се измисли, щом Теодор ви казал, аз те питам какъв е проблема, ти кажеш, аз искам да Проблемът говоря. е чак в понеделник. Ама аз какво трябва да направя, не мога да разбера. Ако беше ми казал, няма да се разхожда до тук и да обясняваме пиланки ще е така. Има някаква вероятност да речем по-малко от 5 лева, защото ние по принцип няма сме на забави, ние сме на хранителна индустрия. Той заради той ви е казвам още един път, нали? Че в понеделник, след като се настанят, като видим къде ще остане, тогава може да настаним някъде. По никакъв начин не може по-рано. По никакъв начин няма, да. И за по-малко от 5 лева не става, със И сигурност. за по-малко от 5 лева не става, да. Това е положението. Хранителните са, те всичките са и търговията и хранителните всички са на 5 лева. По никакъв начин не става. Остава. Извинявам се тогава. Господин Теодор Георгиев е човека, който прави организацията, а секретарката на Съюза, естествено им пише документите, пропуските и всичко останало. Наема, който е определен от Община Русе е 3,60 с ДДС на квадрат и реално погледнато точно такава сума, каквато сме заявили, точно такава ще се плати и в Община Русе. В принцип си взел мястото къде? От Теодор. Кой? От Теодора. Кой е този Теодор? Той е с голямата глава, с беличко кос. Да. Колко ти даде мястото на тебе? 5 лева на линейен метър. Как? 5 лева на линейен метър. 5 лева на линейен метър? Да. И колко те обрус? Кой е край са на тървата? Края. Края. Този или он е другия? Това е началото. Добре. Другото, което аз разбрах един път 5 лева на квадратен метър и един път разбрах 5 лева на линейен метър. Обаче, ако на линейен метър ми се води около 20 лева на квадрат, нали те се води? Или аз се лъжа? На линейен метър взимаме. И ти какво имаш? По принцип имам пуканки, захарен памук и понички. Памука и поничките са с фиксирана цена. Окей. Те какви са? Поничката по принцип е 470, ама няма да ти взема толкова, защото вече е започнал панаира и са минали няколко дена. 400 лева. 400 лева. За поничката. Охо! Как интересуваш по принцип, не е друго. Значи някъде съм фугата ли мястото като цяло? Малко сега ще. Добре. Защото аз не е друго ме интересува, но това се намира долу горе. И колко ден се състои?